Тръмп поиска от Пентагона да разсекрети кадрите, които имат за съществуването на извънземни и доказателствата. Това е първият ми клип, който качвам и това ми дава зелена светлина да го направя. Клипът, с който разполагам за съществуването на НЛО. Коридорите, които имам тук и знам къде летат всеки дневно и по кое време и не променят курсовете си, аз разполагам с тях. Разполагам с автентични кадри, които не са видяли бял свят на реално НЛО, което съществува заснето от дрон. И днес това ми дава зелена светлина и спокойствие най-вероятно да кача този клип. Като клипа няма да бъде тук качен, защото съм се опитвал много пъти да направя и да създам този канал, но бивах блокиран, премахван и изтриван. Тук тези неща не могат да се говорят спокойно и трябва да се съобразявам постоянно с думите си. Затова ще създам 7-дневен free trail период ето в тази платформа, за да ме последвате там и да видите реалните кадри. Но това, което разполагам, не са просто само едни кадри на този обект. И също така не са и изкуствен интелект. Кадрите са правени преди около 2 години. Тогава разполагах с дрон, имах времето и възможността, но нямах коража да направя този канал поради хиляди причини, защото всеки те смята за луд и така нататък и така нататък. Днес ми писна и ще създам този канал и ще продължа моето изследване, търсене, разследване или както искате го наречете на тяхното съществуване, защото аз предполагам горе-долу къде може да се крият. Или точно казано в кой район. Въпрос на възможности е да се стесни кръга и да съберем повече информация за тях, повече кадри и така нататък. И това е една от причините за създаването на този канал. Но главната причина е за живота ми, свидетелствата, които аз ще направя тук и това, което ми се е случило. Защо? Защото Господ ми се яви. Това ще ви го споделя в други клипове, както и Сатаната. Знам как изглежда Сатаната, знам как изглежда и Господ Бог Исус Христос. Ще ви споделя това, което ми се случи тук в старата къща. За съществуването на същества, така наречените, няма да им казвам името, но знаете за кои гущероподобни говорим. Също така посещението ми от Сиви, когато бях като малък тук, само че на вилата ми се случи това. Също така ще ви споделя още много други неща, които ми се случили в 3.33 през нощта, за сенките, за демоните, за срещите ми с шейпшифтери по държавите и така нататък. Ще ви споделя всичката тази цяла истина тук в този канал. Или по-точно там, защото, както казах, тук ме спират. Клипът, целият клип, за да разберете, че това не е изкуствен интелект, няма да изрежа клипа само с момента на обекта, а ще ви предоставя целият 4K клип с летенето на дрона и в коя минута ще опиша преминава самия летящ обект. Ще ви остава сами да прецените. Но, ако продължиме заедно това изследване, със сигурност ще стигнем до огромни резултати. Както казах вече, аз имам основата. Причината за създаването на канала е такава, че искам да провъзглася и всички да разберат, че тези неща съществуват. Аз съм свидетел, никой не е излизал така, няма аналог такъв друг канал, който да сподели тези неща с лицето си и да говори за тях съвсем откровенно и открито, като аз свидетелствам за тях, защото това са мои лични преживявания. И нищо повече. Пък вие как ще ме сметнете и вие как ще ме прецените си лично ваш избор. Защо съм тук в момента? Много се зарадвах на тази новина, понеже от месеци години дори събирам коража това да го направя, като се лиших от много неща и реших вече да се боря точно по този въпрос и това да е моята лична кауза. Защо избрания? Защото всичките тези неща, които ми са се случили, които ще чуете там, това значи да разберете, че живота ми не е случайен със сигурност и това не се случват на случайни хора. Моят живот не е да отидеш на работа и се върнеш ракийка, салатка и така нататък. Живота ми е изключително извън това, което вие познавате като нормален свят. Едно от първите неща, които ми се случиха, и те се случиха именно тук в тази къща. Точно в това село, откъдето са и тези кадри. Бях на 15 години в тази къща, като всяко едно дете играех на стражария Паши. В 12 без 10 ден преди събора, Света Петка, се прибрах в тази къща. Къщата е голяма, с 2 външни двойни порти, вътре с 2 аира, така наречените изби, и имат 2 двойни крила с по 20 дървени стъпала нагоре. И когато изкачиш тези дървени стъпала, в ляво като завиеш има 3 стаи. А като завиеш дясно има още 3 стаи и накрая завършва с балкон. Тип мелнишка къща. Прибрах се аз в 12 без 10 и към 12 без 5 си легнах в последната 3-та стая.
Като на другия ден очаквахме доста гости да дойдат, тогава селото имаше хора, сега няма пукнат човек, пълна самота и тишина, което го прави, само кучета има, което го прави напълно страховито, знаейки какво ми се е случило тук. И за това и съм и тук, защото от тук всичко започна. От тук всичко тръгна. От това идване на това същество, което ме посети. Отворих портите, те се отварят по един много специфичен и тая начин. Ако не си идвал тук, няма как да знаеш как да влезнеш. Отворих портите, изкачих 20-те дървени стъпала, които са зад гърба ми, завих наляво и си легнах в последната трета стая. Към 12 без 5 чувам как се отварят портите. И се затварят, като не се светка лампата тук. Пълен мрак. И започва някой да се изкачва бавно и тежко. Дуб! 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 За да си интерпретирате силата и да разберете за какво става въпрос, сякаш човек се изкачва трупешката по тия стълби. И аз си казах тогава, леле, баща ми толкова ли се е напил? Сега ще ме кара да буда баба ми. Тя живееше в отсрещната къща, която няма 20 дървени стълби и там се готвеше, понеже жената беше много възрастна, Бог да я прости, не можеше да изкачва тия стъпала, там се готвеше и там се ядеше. И продължава това нещо да изкачва стълбите. И викам, сега ще се правя на заспал, викам, баща ми ще вземе да ме дига сега, да му носа ядене и така нататък, да буда жената, което викам няма да стане, това е абсурдно. И боря стълбите. Дуб 17, дуб 18, дуб 19, дуб 20. И започна право към моята стая да идва без да се забавя. Дуб, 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 къщата от дърво, кирпичи, камъни, всичко ехти. И се спря точно пред вратата ми. Аз си затворих очите, правейки се на заспал, както всяко едно дете би постъпил, обаче никой не влиза. И си викам, със сигурно се е напил толкова много, че чака да му отворя вратата ли какво, или да му дам ли ген, ще вземе да повръща, после аз трябва да чиста. Ставам, светвам лампата, тръгвам да отворя вратата и в момента, в който отворям вратата, виждам